Здравейте на всички хора! Аз съм X-Ray Today. Днеска до мене са Heroic 56 King Forest и днеска започнахме Майнкрафт оцеляване епизод 1 и просе. Ще ни трябва храна, нали знаете? Защо не говорите? Говорим, бе! Просто нещо ми бъгна. Бъгна ми, бе, кой искаш? Бе, опреш камерата. Ще дърва, ще събираме. Знам, ми бъгна. Ето пак ми почна. Може да се... И хората сега ще се гледат малко за малко, дай клипа на стоп. Сега ще се върнем, хора. Добре, хора, продължаваме откъдето си останахме. X-King Forest имаше бъг и му го правих. Да. Малко ще посъбера дърво. И ще си направим инструменти. И всеки се определи. Ще потърсим мина. Да. Мината ще го намеря с кеф. Може Алекс да не се чува. Това е защото... Не Алекс, ами Heroic 56. Да. И сега аз направих крафтинга сега. Окей, аз имам да си направя инструменти. Къде е? Чакайте, така брата си. Не, благодаря, аз не. Не, Алекс, Кинги? Кинги? Да. Къде си Кинг? Пак ми бъгна. Кинг викам. Направо страхотно, пак ми бъгна. Heroic идвай. Heroic, на брадва. Ехо! Хвърлих я. И намачува детенцето. Не, споко, че аз си направих инструмент. Ще си направя една кирка и една брадва, защото... Аз тук ще направя първоначална къща, хора. Вие там стоите добре. Аз ще събирам дърва, бе. Добре, помагай на... Направих си брадва. Помагай на такова Heroic. И да си представим истинските имена, съм X-Ray Today като Симар. Аз съм King Forest BG като Антон. И нашия Heroic 56 като Алекс. Да, защото и искам да обясните дали са чуме до вас или не. До вас викам. Това ще е най-важно за нас. И къщата стара в някакво много тако място, тъй че... Малко осветление ще им трябва, не знаеш. Да. Аз слизам едно купче. Витам, има каменен байл. Да, бе, иначе оттам ще събира с кама. Няма сега... Аз имам да събирам хора оттам, имам кирка. Справих си. Супер си. О, ето супер го намерих. За те викам супер си, всичко супер намираш. Това господин Кинг кърти. Сега. Къщата... Тук сега нещо не ме хареса. Алекс, ти събирай дърво. Аз украсявам входа на къщата ни. Аз пък събрах. Аз съм човека, който оправи къщата, хора. За сега. Това ще е само първоначална. Не гледайте, че става така грозно. Съжалявам за това, но... Съжалявам, хора, първоначално ще ни е така. Много кол събрах обаче. За нищо ни викаш, така ли? Често. Аз знам скоро ще Никола. Само, че дето, това дърво доста ни помогна за къщата. Дървото ни подобри къщата. Да. И даже от тук може да събираме дърво. Бонус дърво! И къде бяхме сега да си продължим. Оле! Та смотана вода. Защо казваш така? В клипа не бива да казваш такива неща. Добре, извинете, но водата, всеки ще признае, че водата ядосва играчите на Майнкрафт. Понякога, когато има лава, само тогава ти помага според мен. И когато си избъл. И сега може ли да ми дадеш коловете? Ще ми трябва осветление за къщата. Оки-доки, артишоки. Това е една фраза. Хората ще видят къщата ни само първоначално ще мисля, че ти го дадах. Да, бе, колко камънче. Хора, ще видите такова. Има King Forest, само че след един месец някъде ще почна да снимам аз. Да. И след ще е по-добре. Да. Так, казах. И клипа ще го качим в канала на... Моя канал. Да, на X-Ray Today.
По-скоро канал се казва Сима Хай, само че аз се предпочитам да си казвам Цветоля. Да. И се осветлих къщата с всички тортове до един. Това е само първоначална къща, нали знаете? Да. И мина някаква кола и тук. Съжаляваме, че снимаме вънка, само че това е някъде към втория ни клип. Може да разгледате първия ми клип с Босайди. И това е първият ни клип, който снимаме заедно с много души. Да, стрима. Не първи, стрима първият ни клип. Иначе с Босайди играхме. Този клип за първоначален първи клип има доста гледания. 1000 гледания или 700 гледания някъде имаше. Да. И доста дърво събра нашия приятел. Трябва доста да благодарим. И сега с помощта на тези дърва ще направи едно нещо. И дето ще им трябва и лопата. И на мен всеки момент, че ми свърши кирката, идеално направо. И свърши ми 45 кабелстон събрах. Супер! Сега чакай, къщата грозно ще стане великолепна, казвам ви. Идвам с кабелстона. Къде е къщата? Иде, там хода, видя ли го виж? Къде? Ето какво да бе? Къде бе? Ето, виж. Тук па и аз. Видя ли? Ох, Виж, само първоначално ще е така. ох, извиняй. Няма нищо, по-нема бултно. Малко е грозно, но Чакай се, стените ще ги направим от дърво. От кабелстон също ще стане. Подеше от кабелстон, подеше от кабелстон. Аз ще направя... Ти чупиш под... Че... Може да покажеш това на хората? Кое? Това. Кое? Този бък. Аз нямам бък. Тук при мен се вижда още един торче. Изчезна. Добре, прави се бъга. При мен имаше бък хора. Добре, аз правя... Сега пък торче не види Аз при мен. направих крафтинг тейбъл. Ама защо? Виждам, че тук има още един торч винаги. И... Ай, почвам. Готово направих крафтинг таблет. Няма Аз така му викам. По-да, ама къде викам по-да не го направиш без да искаш 2-3 купчета на високо, тъй че ще стане проблем. Не споко. По-да ще както знаеш и стените. Стените от дърво. Така. Ще ми остане доста пак кабелстон. Няма нищо, бе. Ще имаш още кабелстон. Ето готово. Сега, Антоне, аз имам пак да Кинги. Да, и печка да направи ли? Искам сега да ми помогнеш и така с лопат. Аз ще чупя след тия стени и искам да ги запълваш с дърво. Кажи ми кога ти свършат, ще ти дам. Отвори се дупка там горе. Ама, бъгна ми за малко, може би видяхте. Така. Опа, ще път. Нищо. Така. О, не. Първата стена, ето така ще ни е цялата къща, хора. Да, така. И ние ще спрем клипа, докато довършим къщата. Дай го на стоп. Да. И къде към стоп, иска да кажа. Иска да кажа така. И се връщаме след като довършим. И върнаме се готово, къщата ни е готова. Ето, само тук съм смъснал малко. И ето по-да го направихме от кабелто, направихме печка, още един крафтинг тейбъл и тук Hero X56 се гъзи. И къвък има в момента. И в момента Аз имам малко нагоре за лов, да има зомбита, няма проблеми. Там се пече храна, да знаеш. Окей, добре. И с стани, докато правихме. И аз ще взема един. Къде са ли честовете? Горе ли са? Вънка са. Вземи ги, ти ги занеси. Окей. Хора, малко съм болничък, какво да кажа. И кокошка. И аз късмет. Няма да умрем гладни. Иначе. Аз оставям дърво това. Какво плува там, бе? Паек, добре, ще ни помогне. Хора, аз малко ще осветя тук. Трябва ни въжи, за да плащаме риби с въжи, нали знаете? Охо, гад смета. Все още ни трябва да трябва. Симар, да идвам ли на помощ? Не. Чакайте, бе. Някой да иди пръчки. Но аз. Трябва ми 3 пръчки, бе, хора. И тук в честа им може да си вземи. Аз освети. Чакай. Аз оставих дърво това. Чакай, газ смета да ти е. Опа. Йопа, гадна. Чакайте, сега ще направя въдица. Къде бе? Убивай Алекс. Че аз ще го убия. Въдица. Кой ме бие, бе?
Хора, вече имаме въдица, аз отивам да хващам риба и някой. Що? Стринко, откъде вземе? Пайк люби. Да, аз не казах, че убих Идвам пая. за теб. Алекс, Аз какво да правя? Още едно зомби. Мила. Пари картоф зомби. не знам, понякога става картоф. Чакай, ще направим ферма, ще им трябват картофи. Да. Добре. Сложи го в честа, важно нещо е за нас. Ама и не идва риба, бе, да се приключи. Не бе, и през вечерта идват риби, да. Сега най-много някой да вземе да му бие отзади някакво зомби. Сега някой да би да му вземе. Ай, се да ме бие някакво зомби. Седно съм като баба Ванга и се да ме бие това зомби, всеки му бие. И бързо в крипър! къщата. Крипър! Хора, help me, please, тук. Антони, отивай назад, аз се заемам с крипъра. Окей, Чакай. помощ! Чакай, аз се заемам с крипъра. Чакай, Алексе, мърдай, аз ще го убия. Оба, още един удар, още един удар. Yes, е час. То на колко удара? 4, само че аз огладня, хора, идвайте, бе. То нямаме храна, бедни сме на храна. О, ясно! Оле, хора, вижте! Вижте, слепи сме били. такова, ма пак, проклет пак. Алекс, Хора, вижте колко слепи сме били, бе, тук до нас е имало крави, овце. Супер. Ето Само имам, че аз в имам, печката съм. да знаете, имам 3 пържоли. Супер. Още, Ела да фаним риба. Ама, файте, аз съм на 3 бутчета, бе. аз съм на 3 бутчета живота си. Да. О, тогава ти една тих ще трябва повече, Антоне, взимай. Ха. Тя повече трябват. Не, ще ги спържим. Тия вземи, тия и тия О, двете. добре. Ще ги оставя в честа. Не бе, изяж ги, защото не ти е пълно такова. Не яш, ей това го изяж. Да. Това, сега- изпеченото. Сега някой да дойде с мен да О, ме подкрепи. стана някакъв бък. Имам, хора, вижте, имам 4 пържоли. Стана бък. Ой, согот. Какво да кажем? Еми, късмет, какво да направя? Смече. Ние не сме читвали, само си стана. Може да дадете клипа на пауза и да видите. Ой, още, вижте, едно прасе. Ето го каменния бък. О, вижте, има водопадче там. Да, ама и няма риби. Риба. И да знаете, Бум! Ама не. сега 12-та минута. Хора, Да. елате за малко. Хора, трябва... Хванах проклетата риба. Окей. Кой иска една проклета риба? Трябва да спрем да снимаме след малко, защото 12 минути и 30 секунди снимаме. На 15-та минута спираме, хора. Съжаляваме, но още не сме мислили чак да там да снимаме много. Трябва над 100 абоната. Ако имаме над 100 абоната, тогава. Това ще можем. И има още една вода, която иска водица, бе. Не, благодаря, аз си искам. Имам водица, ако някой поиска. Алекс. Добре, ама... Нали знаеш как се хваща? Рибата като клъвни, като се потопи малко надолу, фишцата ще го дърпа. Ок. Паранормална книга. Добре, само да дойде рибата и ще ти дам. Е, пак ми бъгна. Алекс, ще видиш как изглежда, когато идва риба. Хем и ти гледай моя екран. Оп, бум! И зея да чупя. Червена риба. И печелим левел и ви станаха 3 въдици, за всеки една въдица има, хора. Не читвам, просто ми става някакъв бъг и идват безкрайни въдици. Дайте на мен една. Добре, идва. Ама хора, трябва да спестите една минута да стигаме. Сега е 13 минута. Чакай да си вземем нещата и сега ще спрем клипа. Сега всички да дойдат тук и да гледат камерата. Окче. Напред го на И F5, пак ще F5. бъгнем. Пак ще... Няма, споко. Чакайте, хора. Че ще изключа за малко, може